Така както съм си легнал, ще кажа две думи за креатина. Вчера ме пита един пич, отговорих му, но доста хора се интересуват дали е полезен, дали е вреден, дали не уврежда бъбреците. Ще кажа това, което знам и това, което съм научил от собствен опит. Това, което съм научил като информация, което съм изчел, гледал съм научни изследвания, гледал съм разни видеа на английски и така нататък. Ще ви кажа следното. Креатина е, може би, най-безопасната добавка от всички, особено креатин монохидрат, върху който са направени редица изследвания. За сега в историята има един потвърден случай, един единствен потвърден смъртен случай от креатин, и то е поради това, че човека, който е пил доста големи дози, по 30 грама на ден, за доста дълъг период от време, като не е пил достатъчно вода. Така че това е единственият документиран случай на смъртен случай от креатин. Креатина дава сила, но същевременно задържа вода в тялото, така че трябва да се приема достатъчно течности. Много е полезен, защото включва резервите на организма, особено когато работим тежко и не ни достига малко сила. Когато креатиновите запаси са на лице, веднага се отключват енергия от клетките и се справяме с тежестта, както и по-бързо възстановяване. Нарастване на мускулатурата, по-бързо възстановяване, изключително полезен. Особено за хора от 30, 35, 40 години нагоре, нали, зависи от скелета, зависи от гена. Всеки един, според мен, трябва да взима от 3 до 5 грама креатин, най-малко, за да поддържа креатиновите запаси в организма високи. И още повече, че помага за по-добра мускулатура и случайно, ако станат някакви падания, нали, съответно човек да бъде по-здрав, да не си начупи скелета. Моят личен опит от креатина е следния. Обикновено взимам креатин в предсъстезателен период, когато ми предстои състезание, и започвам, да кажем, директно с 5-10 грама. Аз, защото съм малко... По принцип свикнал съм да взимам креатин, нали, преди състезание. Знам, че не ми вреди. Като съм стигал пробно до 20 и 30 грама дори съм взимал за около може би 2-3 седмици. Защото направих този експеримент върху себе си, тъй като съм чел научно изследване и после изгледах и видео от човек, който показа това изследване, че е правено изследване върху доста голяма група от хора, които са вземали по 30 грама креатин на ден за около 2 години, без никакви странични ефекти. Просто трябва да се пие достатъчно вода. И това е моето мнение и моят опит е, че всеки от 30-40 години нагоре трябва да взима креатин. Особено пък ако не яде повече месо. Който яде много месо, си го набавя от креатина. Но за всеки случай пък, ако спортува здраво, просто креатина е една от най-хубавите добавки. И пак казвам специално креатин монохидрат, защото върху него има най-много направени изследвания. Живи и здрави!